България има вече египтология, доста на високо ниво, но на времето, 80-те години, като почнах да учи египтология, моите колеги ми казаха ми какво общо има България с Древен Египет. Няма никаква традиция. Тук повече сме тракийско изкуство, гръцко изкуство, римско изкуство, това, което намира в държавата. Още искаме да медитираме тук, може един ден, да даде някакви дробности на фараона и да даде един наш бюджет, защо не? И моят отговор беше, така или иначе, България и Египет имат общи точки. Първото, че сме били в една държава, в продължение на 4-5 века. Турската империя. Второто, последният фараон на Египет е Александър Велики. Той ме дядо. Баба ми е Одосол. Така че, от това по-хубава връзка директно няма. Ето, това ме надежда. Това се затворят статни точки, защото ние ще трябва да кажа, че да се разбуди разкопка в Египет от венската гледна точка, защото все пак разкопката е центъра на Сахара. И сега точно това ще върна, това е най-известното място в Египет. Това е некрополът, даже може да почнем, ако искате, ето ще седна. Защо се кара? Значи, това е некрополът, аз ще казвам това. Може би някой се казва да знам, че малко така, много. Защо се кара? Не, че времето не го знаех някои лични неща, така. Майка ми родена, чакаме да дойде, да дойде скоро. В едно малко село, намира се до Тополград, намира се точно в Сакар планина. Естествено, Сакар планина също планина. Това е връзка точно, където трябва да се изследват тези сухонимни прилики. Но Сакара е некрополът, това е една част само от Сакара, което най-много познаваме, е първата пирамида в Египет. До тогава те се строяват с кирпич. Кирпич, който идва от Нил. Наносите на Нил идват всяка година. И това прави земята на Египет плодородна. Зато и Херодот, като отива за първ път в Египет около 490 преди новата ера, казва, Египет е дар на Нил. И до сега без тази земя Египет не съществува, без вода не съществува. С този кирпич те строят структури, строят гробници на фараони, строят гробници на жреци, на писари, но не могат да се качат повече от 10 метра. В 2700 преди Христа, през 4700 години, един фараон, казва се Джозеф, или пък неговото име е фактически Нечелихе. Тялото му е божествено. Така се е казвал, когато е бил фараон. По-късно го наричат Джозеф, който означава светия. Светия фараон. Толкова е бил известен, че по-късно го наричат като светия фараон. Как да го кажем с името, което се познава всички, Джозеф почва за първ път да строи пирамида с камък. Изведнъж от 10 метра височина, дори 10 метра с кирпич не може да се направи само. Трябва с гриди от дърво, иначе не си. И той изведнъж се качва от 10 метра структури на 60 метра. Представете си какъв шок, какъв удар е било за зрението на хората. Той до сега се кара, това е най-високото нещо, което се вижда. Естествено, по-назад, след неговата епоха, около един век след неговата епоха, тези фараони от пирамида, която обема е около 3800 хиляди кубически метра, отиват към Хеопсовата пирамида, точно тук се намира, който е над 2,5 милиона кубически метра. Вижте, за 3-4 поколения как тази цивилизация се развива толкова бързо. И на апогей, който няма да бъде повече. Значи Хеопс 147 метра, отзад Джозеф 60 метра. И естествено, този некропол ето това тук малко по-отдалечна гледна точка. Тези снимки са благодарение на един фотограф, френски фотограф, който правихме филм за Discovery Channel. С хеликоптер се качихме по Сакар, за първото беше. И руски хеликоптер, между другото. И тогава за първ път видях Сакара отгоре. И той ми остави тези снимки да ги използвам за лекции, за публикации. Ето виждате, пак Гиза се вижда. Гиза се вижда точно тук, горе-долу около 20 км от птичи път. Нали? Точно тук, значи Сакара,
е некропол, който съществува винаги в древната египетска цивилизация. От началото до края. Това е единственият некропол, единственото място в Египет, където може да намерите следи от цивилизация, от цялата египетска цивилизация, продължение на 3000 години. Като първите фараони, които са погребани точно и тук, това е първата столица на Египет, се намира сега, естествено има сега, върху древните живеещи места, има съвременни. Те нямат много избор. Това е първата, точно тук се намират първите фараони, първа и втора династия, са около 3200 преди новата ера. Тогава започва династия, първата египетска цивилизация тогава започва. В положение на 3000-3200 години тук са погребани хора. Защото това е централното място на столицата, после се казва Мемфис, те тук се намират някъде, но Мемфис от времето на пирамидите не спел да намери. Познаваме Мемфис от времето на известния фараон Рамсес Велики. Самият град са мести, защото Нил също са мести. Нил е бил много по-близко, Нил е бил точно няма и километър от пирамидите, а сега се намира на 8 км далеко. Зато и географията на това место е била много по-различна от сега. И това е най-трудното за един археолог. Да се представим как е било на време. Да стане египтянин. Нали? Да стане египтянин и да си помислят как е гледал нещата. Дали е било само пясък? Не е било така. Било много по-различно, защото водата е било много по-близко, имало и канали, и той е било като някаква савана. А не така пясък, както сега се вижда. И естествено, за да се избере място за разкопка, трябва да има и светлини, трябва да има някакви източници. Много разкопки, значи първите разкопки, официални разкопки, нали, започват в Египет, 1850 година, един френски археолог, той също в Лувър е работил, и Лувър го изпраща в Египет да купува коптски или християнски папируси, обаче той с парите, вместо да купува християнски папируси, почва да прави разкопки. И търси едно нещо, което гърците го споменават, казва се Серапео. Там, къде са погребани светлите бикови. Той е споменат от Страбон, от класическите автори. И този мариет от Лувъра намират гробница на тези свети бикови. И от тогава се отваря. Става известен. След това пък идва експедицията на Бонапарт, на генерал Бонапарт. Той пък хубавата идея, че с него докарва, запърхват учени, които взимат проби, рисуват, изчисляват, и от тогава фактически се получава една египтомания в Европа. И отваря се Египет, и пък точно в това време и Шампольон се ражда, в това време разшифрира иероглифите и започва египтологията. Значи това е много млада наука. И от 200 години се занимаваме само с иероглифи, вие от 2000 години се занимавате с гръцки текстове, с корпуси. Виждате каква е разликата. Толкова много повече се знае за древна Гърция, въпреки че късен период, отколкото от древен Египет, за който нямаме тези корпуси, които видим за Гърция и за Рим. Тоест текстове. И за други търсим. Това е целта да, колкото повече разкопки правим, толкова повече неща откриваме. И затова френската, след този мариет, той, за съжаление, има диабет и почива в 1881 година, но преди да умре, намират млад, много надежден египтолог, за 37 години, казва се Гастон Мастеро, който идва в Египет с пари, известно от Министерството на образованието и основава, дето го наричаме, първата египтоложка мисия, френска мисия в Кайро. Сега това се нарича Френски институт по археология за ориентална археология в Кайро. В 1880 година създават тази къща, да го кажем, или институт за археология. След това, чак много години след това, действително са германци правят друг институт и други институции правят други институти. Значи, от гледна точка на традиция, Франция има огромна традиция, особено в Сакара, защото там тръгват нещата. Значи, дори да ви кажа, Тутанкамон, ето всички го знаем, Хауърд Картер, който открива, англичанин, който открива Тутанкамон, е започнал да работи точно около стъпковата пирамида. Колега, инспектор в Сакара. И поради това, че има проблеми с френски посетители, които са правили пикник точно до стъпковата пирамида, англичани, французи не са много често обична война, няма такава голяма любов. И
те го изгонват от Сакара и той тогава отива в Луксор. Среща с този лов и намира Тутанкамон. Благодарение на неговото участие като археолог в Сакара. Значи много неща започват от Сакара. Естествено, много е привлекателно и ние да работим в Сакара. Моят шанс беше, че като учих студент в Сорбоната, моят професор Жан Люпян, който беше египтолог, академик, да го кажем номер 1, имах шанс да се запозная с него. Дали знаете, на английски казва the right person, the right moment. Правилният човек в правилният момент. Трудно беше да се запознае с него, защото много хора блокират. Трябва да имате писмо, нали. Но аз му се обадих по телефона, директно се запознах. И той ме прие, има покани на неговата разкопка, където е тук. Започната, това е фараона Пепи I, ние сме в 2300 преди новата ера. Фараона Пепи I от 6-та династия, който те го купаят още от Маспира, от 1880 година, тогава е намерен. И аз имах късмета да участвам на тази разкопка. И след това, когато вече завърших докторат, когато станах френски поданик, приеха ме като член на Френски институт по археология в Кайро и тогава вече имам повече права. Не мога като студент да почна разкопка. Кой ще ми позволи? И с какви финанси? Кой ще финансира тези неща? Всички неща трябва да се съберат. Нали, познание, практика, публикации, нали, трябва статии, да има книги още рано, за това време за студенти, докторат, нали, условия. И къде? Защото работих с професора точно тук, като идвах ми на разкопка всеки ден, с моята кола минавах точно е така. Обаче като идвах, виждах тези остатъци от разкопките от 100 години са тук, иначе просто не ми харесваше. Затова с колата, защото тя 4 минава навсякъде. И значи, качва съм точно от тук. И всеки път така нещо. Ето то се вижда. И всеки път гледах това плато. Добре, тук това такова празно. Нужда няма нищо. И затова, когато условията са дойдоха, във Френски институт дойде професор, директор, който се съгласи, като имаме разговор, предложих го разкопка и се съгласи на това плато, точно тук съм писал IFO Mission, мисията на Френски институт по археология. Това плато е около 15 хектара. Естествено няма да копаем всичко. Това трябва 500 години да се копае с доста работници. За да разберем какво има тук на това плато, трябва поне няколко сондажи да направим, няколко дупка, нали, да се разберем какво има. Защото от археологическа гледна точка не знаем тази теория. Знаем, че около него гробници, познаваме Джозеф, копаем около него, тук е копано, по-нататък, но тук този област, която нямаше и име. Въобще нямаше име, защото египтяните не познаваха. И аз трябваше да получа разрешение, трябваше да му дам нови име. Името, което дадахме, питах от цялото как те го наричат. И те ми казват, че го видят Табет Елгейш. Табет е като българско това, този чуш, Тепе. Тепе, хълма, ето го хълма, това е най-високото място. Геш е армия. Хълма на армия. 60 години след войната, 67 години след войната на Севера, когато губят, тогава строят тук бункери и армията се настанява на най-високото място. Да, обаче да се помисли тук. Египтоложка гледна точка и от гледна точка на един египетски жрец, най-високото място е най-близко до брат от Слънцето. Стои изведнъж, от тази гледна точка всичко това място може би е много интересно, защото там е най-високо. И поради това, че нямаше, заради тези войни нямаше никаква разкопка официална, затова аз избрах да копая точно на това място. Естествено, войните вече не са, отдавна от 70 години са вече. И започнах да копаем тук. И преди да копаем, ето го мястото, този път от сателитна се вижда, виждате как тук е Джозеф, тук са големите пирамиди на бащата на Хеопс, който много малко познаваме. С Нефер, който също прави, той прави първите големи пирамиди. Не една и две. Ето това място, почнахме да правим археологическа карта. Защото без карта няма работа. И ние нямаме карта. Много често работим без карти. Имахме една карта от Френски институт по геология, само с снимки от самолет. Без да ми се стъпнали ръката на земята. Няма никаква проверка. Разбира с топограф в Френски институт, ето разбирате защо трябва да се работи с институция. Имаме топограф, имаме архитект, имаме специалист по керамика, по реставрация. Защото ако почнем разкопка, проблемите започват. Намират се предмети, намират се мумии. И всички тези неща искат трябва да се
трябва да ги предпазим, нали? И затова почнахме първо една археологическа карта, още 2000 година започнахме, сега изглежда малко по-голяма, защото отидем чак до пирамидата на Джосеф и даже трябваше всичко с тези, вие може би ги виждате, трябваше да дадем и имена на местата на хълмовете, защото те нямат имена. И затова даже ние трябва да добавим тук тази част на картата и това ще бъде една бъдеща публикация за колегите, за всички ще бъде на интернет, да могат да използват тази карта за бъдещите разкопки. И като се гледа картата, тогава много неща се разбират. В смисъл, кое е вече копано, кое не е, тук са дали, има много мисии са копали, тук, а пък погледнете тези двете места, това е 1 квадратен километр. Ето това място ще е много интересно. Още 1 квадратен километр. Това са много неща да се кара, още не са копани. И също трябва да ви кажа, че към пустинята, към 4 км също има неща. Всичко това е цялото, това е микропол, всичко е наживно. И като започнахме, като ми казаха, ето, така беше първите копки, като почнах да копая тук, казахме ми, няма шакъл. Тук няма нищо. Аз съм отговорил, вижте какво. Ето, ние почнем да копаем тук. Точно тук се намира столицата на Египет. Ето и тук го начиним. Мемфис. По времето. Това е некропола на Мемфис. Ето, това ще го кажа върху. Ето тук. Ето това е Мемфис. Мемфис е по времето на Римляни. Мемфис от 4200 години. Сега, ако отидете в Египет, посещавате Мемфис. Обаче това е Мемфис. 12 века по-късно. Защото града се променява. Аз ви говоря за Мемфиса, когато Хеопс, като е бил фараон, тук му е бил дворец. Не в Гиза. Джозеф също. Всичките царе до края на египетското цар, дори Александър, като докарва цялото, докарва като фараон в Мемфис. Мисъл, мумията на Александър. И неговия генерал взема властта, благодарение на фараон. Аз държа фараона и ставам фараон. Първият Птолемей. Нали? Зато и толкова важно място е. Сега, ако почнем да търсим Мемфис, трябва да нахме село. Преди да имаме финанси, да ни построим никакви къщи настранично, ще бъде голямо откритие, но, за съжаление, не може да стане. И за това аз им отговорих, ние сме пред Мемфис. Ето и да хвана едно парче чакъл, където го ходила, даже така го направих с моето фотограф, защото той ми казва, че това са тук вика, това са натурални слоеви. Трябва малко биология да учиш. Нали? И тук нищо не разбираш. Това са слоеви от милиони години събрани, с, нали, като има порои, се събират пясък, чакъл и се блокират. Това част на който пред Мемфис, един сантиметър празно. Дето и да копнеш ще намери. То не е вярното да се намери, вярното какво се прави след това. Няма никаква, не знам на български как се казва дума, мери, така ще кажа, заслужение. Никаква заслуга няма да намериш. Вярното какво ще е след това. И даже моя шеф на работа вика, аз се познавам от своя професор, работиш от година, тук, от 87 година, тук става от 2000 година, аз знам неща, които са по-хубави от това. Точно това не искам. Защото са по-хубави, аз са вече известни. Имало разкопки, вече е окупано и той като окупае така набързо и пропускаме всичките слоеве. А това е най-трудното да се кара. Толкова известно място, като повечето разкопки са предметни разкопки, ние казваме разкопки на музеите. В смисъл, извинявай, в смисъл, че музеите са в Европа, значи като Лувъра, като Бритиш музеум, отиват те купаят и взимат нещата, защото им трябва предмети, статуи, а не структури. Кой ще взима кирпич? А пък на место може да правим друг тип разкопки с различните слоеви, с стратиграфите. Което да се кара, трябва да ви кажа, не съществува стратиграф да се кара. Дори когато една година преди, когато има възможност да правя стратиграфия, т.е. трябва да следим 5-6 метра дълбочина, когато поръчах, поисках разрешение да правя стратиграфия, следите египетски колеги казаха не. Те не разбират за какво става. Зато и следващата година ги поръчаха такова и да прави стратиграфия. Без искам решение. Както казвам, кой ни дава, толкова дава нещо, ще кажа на приказка. И аз така го направих. Ето така започвам, но трябва да знаете, тези 15 хектара, сега няма да правим дупки на всяка така, показвам швейцарското сирни с груер, нали? Трябва да се избере място. И аз избрах мястото, което беше, имах си причините,
ето ще се върна малко. Ето това място, защото то е точно срещу Мемфис. Този ъгъл на платото е срещу Мемфис. Значи, ако нещо ще има там, първо. Така мисля. И в началото, но трябва да знаете, като почнем, нямам представа какво ще намерим. От кое е епоха? По принцип, най-ранните неща са най-долу. Защото по-късните неща идват върху по-ранните. Така е принципът на археологията. Най-късните неща, т.е. от 5-6 век преди новата ера, ще трябва да са повърхността. А пък по-ранните, преди 4 века, са най-отдолу. Зато и като се пропади, трябва да се мисли от началото, трябва да стигна до крайната, до първия склад. А не да се задоволявам с нещата, които намерят, колкото са красиви. И почнахме, това е първият сезон 2000 година, октомври месец бяха 5 дена разкопки, т.е. не го казвам даже разкопки, с 9 работника, както и всичките. И шефът е с мен, и аз съм тук да правя снимка. И с това, и даже, ще го кажа, бюджета бяха 500 евро. Това беше бюджет. На времето още нямаше да бяха франците, но в сравнение. Значи с 1000 лева почнахме тези разкопки за 5 дена. Това беше разрешение. И трябва да ви кажа, още първи 15 минути намерихме вече неща. Това е за точно 3 дена разкопката. На този сондаж, нали си го кажа, тук, може да е тук, може да е тук, вече избора е моя. Защо точно съм избрал там, не мога да кажа. Нямам никаква причина. Някой бяла интуиция, доста това е друг разговор. Сега сме по-научна гледна точка. Има си някакви причини. Както казваме, трябва да разберем икономиката на местото. Да се сложим на местото един жрец, къде той ще се покриве също. Това е най-трудното. Да забравим интернет, погълните или всичко това, да забравяме и се опитваме да бъдем египтяни. И първото, виждате, още първата топка, къде се казва, да се попаси на ръка с... те са работници с 7, които работят с земята, т.е. никой не се. И чак да се тръгнем на по-вече сигурни слои, с мистерия, с четици. И в началото, първо структурите, тук виждате, много малко. Това е, ето виждате, това е 1 метър величина, значи не сме съдили повече от 60-60 см от повърхността. Почнем да намерим керамика, която е много лесно да дадим. Аз не съм керамолог, но знам, че това е от 5-6 век преди новата ера. Не е трудно. Също такива амулети, които имат и на изложбата. Това е, например, короната на египетския фараон. Това е едно божество Тор, което е Ибис, с така съчовката, който е пък бога на надпис, на иероглифи. Това е една богиня, Таурет, която е като хипопотам, която е за децата, за предпазване на децата. И това беше първото откритие. Сега задоволихме се с теб, направихме снимките, зарихме ги пак. Защото няма да правя разкопка. Само да знам какво има. И след това друг сондаж. Значи тук нещата стават по-сериозни. Тук вече има един ъгъл, това са 60 см стена. И виждате, се намират около 50 см, отколко са не повече. Тук има метър. И за да... Вече това, вече ме интригува. Не мога да кажа кой е епоха. От този крик, че втори крик, ще не виждам някаква голяма разлика. Съгласен, че този е по-черен, сега снимката може би не е много красива, този е малко по-жълтеникъв, но тук да разбереш какво е. Отгоре това точно това място намерим един тест. От 1974 година. Значи военните са били там, прави са палатки. Даже намерихме, това не го споменах нито на рапорт, един скелет, отделен скелет. Не го умрял, са го повярвали. Тя няма сега да отваряме полицейски анкети. Точно тук го намерихме. И той, защото се вижда, това е съвременни скелети и от 4000 години скелети, има разлика. И затова, това направихме снимки, направихме няколко точки с планче по-набързо и го зарихме. В същото време, малко по-нависоко, т.е. на най-високата част на платото, което това беше малко по-ниско, намерим този тип гробници. Тези гробници датират много лесно. От керамиката, от тези амулети. На тези. Това вече е проблематично. Ние сме 5-6 век преди новата ера. Малко по-нагоре, гробници станаха малко по-големи. И те са напълно запазени.
кирпичи са на стол, гробници са затворени и вътре в една само влезе. Две, защото казвам два саркофага, намират на место, той е саркофаг, вече с надписи, и тук вече нещата са ясни. С мумията, естествено, това е специално за господин Киселов, защото Лаврадин му изпрати мумия, аз ще кажа няколко мумии, и така че намираме напълно непокътнати гробници от 5-6 век преди новата ера. Първото нещо, което се казва. Тук е един саркофаг с мумията вътре. Какво е в момента не знам още. Трябва да правим рентгенови снимки. Сега в момента свършихме строежа на един склад, специализиран между другото с спонсоринг от British Museum, с една специална компания, която се занимава с костите, с мумиите на хората. И там ще правим рентгенови снимки. Надявам се тази година да го свършим. Ще видим какво е момента, защото самата мумия може да има предмети. Другия саркофаг точно от тази гробница идва, ето тук, малко по-обикновен, да кажем, също има мумия. И вече с тези неща аз знам епохата на повърхността. 5-6 век. Но първото нещо, което се казах, щом тези гробници са непокътнати, значи който е отдолу ще е също непокътнато. Поне от 2500 години никой не е слизал в това место. Защото ако бяха слизали или археолози, или кръци, или каквото, или военни, каквото които са окупирали тази зона, те щяха да бъдат разрушили тези. Щяха да го отворят, да видят назад, не такива неща. Дори не са от най-хубавите саркофази, но пък съществуват. Там са си. Като отворихме на следващата година малко повече разкопка да видим за какво става дума, нещата станаха много по-ясни. Ние не гледаме, те са по десетки, аз ви гледам като сардини, после саркофазите, тук е много даже с бинта от времето. Това е бинт от преди 2200 години. И за да ги дърпим тези муми, трябваше и ние да ги бинтоваме. Защото не знам какво е състоянието на саркофага отдолу. Може да е, вижте колко е близко на повърхността. Сега в Египет също вали. Не се представяте, че не вали. Някой има порои, страхотни порои. Или на сега има такива порои. И като вали, естествено, водата прониква. И може да измива отдолу. Представете си ужаса. Да повдигнете саркофаг и мумията да падне. Пък отгоре на това, почнем да правим да се казва речами. Аз тази работа не мога да позволя. Той трябва абсолютна разтопка, трябва да се реставрира преди да се подигнат тези муми. И побихме от аптеката винт, с време, който беше по-тъмен от стария вид. Той е по-бял винт беше. И зато и за съжаление, моите колеги, с които работят, трябва винаги имаме и представител на египетските власти, и полицай, и инспектор. Той го е страх. Всички тези неща имат номера и трябва, като дадем 7 такива, трябва да ги надина, да бъдат сложени в стана. И когато тези биоклипни нещата станаха ясни, защото това, което ви казах преди, беше ето горе. Аз зато и започнах вместо да си продължавам първите разкопки от 2000 година, 2001 година почнах да направим хоризонтална разкопка. И до сега правихме вертикално, което не е археология. Тогава се пропуска всички страна, хоризонтално се добави. Тръгнахме от много по-далеко, 30 метра, 40 метра по-далеко и с вече много повече работника. Тук казвам го фронт. На разкопката са поне 50. Работника някога са работили 150 работника, зависи от нас им какво търсим. И тук започнем да почнем да гледате като сардини и аз тук спя. Сега да гледам тази сорта отдолу и може поне 10-20 на саркофага. На по-долу место. Сега го знам, но на времето не го знаем. Затова, като изкараме тези саркофази, потвърди се, че от тази късна епоха, преди 2050 години, защото е напълно окупирано. Но в същото време, като намирахме около тях, намирахме естествено много керамика, намирахме керамика, която не е от тази епоха, която е много по-стара. Преди около 23 век преди новата ера. Значи, тези хора, които са проблеми тук, дали са отишли да вземат тази керамика от друг микропол, да сложат до тях, като постави предмети, или пък им нещо по-надолу, още по-старо. Въпреки всичко ние продължаваме да копаем на повърхността и не само излизат такива саркофази от дърво, ами излизат също саркофази от керамика. И те са напълно това, защото, например, имаме на същия слой, абсолютно същия слой, и просто искам да разбера, защото много лесно с инструмента да се разбира на каква вършина сте от морето на Александрия. И мисля тук горе-долу, горе сме на около 47 метра, тук ще съм около 42 метра, 43 метра, максимум 41 метра.
А пък тези саркофаги напълно това, тук виждате, има погребена една жена, ето е момента, и детенци. И детенците е било малко по-голямо от саркофага. И те режат саркофага от керамика, за да могат краката му да бъдат отвън. Та представете, ние го опитим първо с крака. Така се случи. Намираме пръстите и с цялата дума на тези. Виждате, са толкова са различни, толкова са характеристични. Техните лица са долу тук са съвсем различно лицето от този саркофаг, а пък този с студенти, много симптични прави. Ето тук саркофага. Други почнем да намерим други саркофази, които са много добре запазени. Можете даже тук откарате да направим рентген на снимка този саркофаг, да видим какво има вътре. И виждате, главата не е послезател на саркофага, е много по-достатъчно и изгледа, че саркофага е на мъж, а пък вътре имаме жена. Защото по рентгенова снимка може да се намери, да се разбере дали е мъж и жена. Но ето виждате, имаме вече много информация. Може да се спрем с всичко това. На археологическата карта, белите точки, които не са белите точки, могат да пишат, имам късната епоха. На 5-6 век, не точно, и още по-късно, може би чак до римско време, с тези саркофази, които са много известни от керамика саркофази, и по същия начин са напълно запазени от дърво. И за да продължим, мисля, че свършва с тази епоха почти, намерихме даже и каменни саркофази. Ето тук. От тези малки структури, които ви казвам властава, да кажем гробница от кирпич около 1 на 2 метра или 2 на 3 метра максимум. Не големи структури. От тях, точно под тази гробница, намираме саркофаг от камък. Сега, разбирате, че за да мога да намеря този саркофаг, трябва да е махна тази гробница. Както казвам, трябва да депозира. Трябва да разрушим. Зато и, когато намерихме достатъчно примери, керамични саркофази, дървени саркофази, каменни саркофази, няма целият микроб. Това са, тук са, може би, десетки такива гробници. И не е необходимо всички да ги купавам. Това да оставим други проблеми, пък и аз нямам да ги излагам. Защото сега няма маска. Естествено, имахме късмета да намерим някакви по-интересни предмети. Този саркофаг с тази статуетка на Озирис, с тази позатъмно лице. Много рядко да се намери такава статуетка. Тя е 40 см статуетка от дърво. В музея се намира с музея на Сакара. Место, такива, това е, например, божеството без, тук има съученик, който има видно, което се казва Са-Бази, което е свързано с без. И ето това е божеството, което е грозно, което е точно пренаждано от децата да отблъсне лошите си, добрите феи, не лошите феи. И зато и тя са много характерни в тази епоха. Даже имаме една стела с фараона, тук да го виждате там, далеко сти, фараона бяга. Значи, ето погребението, не сме го намерили още този човек, с този саркофаг с червено-бяло, с леглото. Някъде сигурно тук е, но сега какво да правим, имаме следи. И най-интересното също, тази епоха, не само, въпреки всичко тези погребения са, айде да ги класираме като не на най-високата класа. Жреци са, образовани са, имат позиция, но не са най-високите от администрацията, не са министри. Не са първите министри. Да, обаче намерихме едно место тези статуетки, както и казах, ушепти на египетски, ушеп глагол, значи да отговарят. Тоест, това са служителите на жреца, като учени, като са възкръсни, като на другия свят, като са пи вода, казва ушеп, отговорим. И искам да пия, и те ще относят вода или нещо друго, други са служителите. Тоест, в Древен Египет няма не убиват хора, както гледа на филмите, на Сидноскоп, като хора на умре, ще умрат с него. Няма такова нещо. Те си имат статуетките. И на тази статуетка има името един много известен човек. Знаем от историята. Той е бащата на, как да го кажа, на един египетски жрец, който го познава от една статуя в Ватикана, който, когато в 5 век персийците превзимат Египет, един цар се казва Камбис. Може би сте чули за него, неговата армия се е загубила в пустинята, в Сила. Цялата изява, това е известен факт от историята, цяла армия е загубена в пустинята. Я търси някои хора. И този Камбис, персийски цар, става египетски фараон. И му трябват египетски имена. И има един колаборатор, така да го кажем, египтянин,
който работи с пресинците. И този човек му прави имената. Той му създава имената. Естествено, неговата гробница сме намерили, а пък тя може би е баща му. Зато имаме вече човек от историята, известен. Къде му е гробница, знам. Може би някъде тук, и то ще бъде страхотна шахта, 20 метри дълбока, ще бъде може би 5 на 5 метра. Имаме нещо такова, защото тези статуетки са по принцип по 400 в една гробница. 365 за всеки един над, плюс няколко плюс. Къде ми само две. Представете си също. Това ми говори, че има нещо тук. Естествено, един ден, живот и здраве, ще го намерим гробницата, да видим. Ето виждате, с тази епоха нещата станаха много по-ясни. Имаме некропол на повърхността, от късната епоха, ни покътна. Значи, който е по-надолу, ето сега следваме около 4 метра по-надолу, тези структури, сега ще ви покажа. Забравя просто да ви кажа, че има и също много малки предметчета, те са с стотици, може да ги видите. Това може да бъдат обрици, тези амулетки. И специално за вас от бронз също имаме манички амулети. Това е едно крокодилче, едно божество, защото вие също намерихте от бронз много неща в последно време. И Египет има много в тази епоха бронзови неща. Вижте как ги намерим зелени, като се почиста стават прекрасно вижда с всички детайли. Но, ако си спомняте, като намерихме малки структури на върховината, намерихме и този ъгъл. Този ъгъл изглежда, че е огромна структура. Огромна, в смисъл. В сравнение с други, един на 2 метра, 2 на 3 метра, не е нещо голямо. А тук изглежда, че тази структура, постепенно започнахме да копаем вече хоризонтално 30 метра далеко. Целта беше да открием тази структура, да видим какво тя представлява. Вижте как започна разхода. Това е сондажа. Да може да копаете 1 метър по-надясно, 1 метър по-наляво и да не го намерите. Значи трябва да има шанс някакъв. Иначе без шанс няма откритие. И в началото беше това. След това, като го разкопахме, излезе една структура 10 на 7 метра, 10 на 7 метра. И впоследствие излезе, че тази структура директно е построена върху планата. Това е, значи, планата по времето, преди 42 века, 40 века, това се е виждало. Египтяните строят директно на планината. С тези хилядолетия след това, нещата са втрупват. Много вода. Много е голяма. Защото имам кирпичи напълно прочистено вода и дай стени целите паднали заради порови. И изведнъж излиза, че на този некропол има не един, ами два некропол. Един на повърхността от 5 век и един много по-ранен, който е директно от планината. И сега трябва да разберем какво, от коя епоха. Това е целта. И тогава започнаха, ето, един некропол тук и другия съвсем надолу. Много по-големи структури, друг тип кирпич, много по-стабилен. Жълт, от самия пясък направен, а това е правено от наносите на Нил. Много не е толкова стабилен като тези структури. И слизаме надолу и сега, за да разберем кой е вътре, ето това е плана. Естествено, трябва да се работи с план, иначе само с снимки нямате и представа къде се, що си, каква е дистанцията. И виждате колко е ясно късният некропол от 5-6 век, който продължава. Тук са в момента около 60 такива гробници. Вижте, има и тук. На всичко това е съвършено здание. Даже мога да ви покажа, тук има също, тук има. Това цялото е пълно. Тук цялото е пълно. Насам продължава. Тук имаме от началото на платото до тук са 650 метра. Това са хиляди такива гробници. По-надолу, още самата планина, са съвсем друг тип гробници, много по-големи, директно от планината. Виждате, правоъгълни или квадратни тук. Сега целта да разберем от кое епоха са тези ранни епохи, тези по-големи структури от кирпич. И това трябваше да следим много по-надолу. Ето, първото, това още 2001 година, първата копка на такъв тип кирпични структури, ето виждате структура, как беше напълно скрита от чакъл и пясък. Това не са натурални условия. Геолозите, каквото и да мислят, колкото да се гледат, се гледат и не вярват, защото аз го имам върху. Няма начин да са натурални. Това са слоеви, които са изкарани от други хора и с времето се закриват най-старите структури. И зато и така са скрити тази структура, никой не е видял, никой не е копал и никога стигнахме до самата планина, ето една шахта, почнахме да слезем по тази шахта и намерим първата, вижте как става откритото, това стана на ноември 2001 година, а
Аз просто не очаквах да намеря в самата планина бял камък. И не само, че бял камък, ами то с надписи и иероглифи. Това ще ни даде епохата. От кое време са? Естествено, постепенно вече това е директор Бернар Матио на института, с който започнахме разкопката. И добре сме учили заедно, нали? Тогава учите като с съученик, тогава после разбирате. Ако някой чужденец да се казва, не може да си говориш на ти. И той естествено е епиграфист, иероглифите за него са най-важните, разбира се. И аз какво намирам иероглифи. Нали? И тук дискутираме за имената, това е шефа на работниците и постепенно слизаме да видим за какво става дума, кой е този жрец. Това е съпругата му. Веднага знаем му името, казва се Хао Нефер, ами няма да запомните имената. Жена се казва Хути, но това като най-късно тук пише за кой фараон той е работил. Фараон на Пети първи, който се намира на 500-600 метра от това място. Първият ми въпрос, защо този жрец не е на фараона си? Какво прави на друг микроб? Защо не е този, който работи? В принцип там е микроб. Около фараона там са жреците. Въпросът си остава. И работи с от баща на син се предават тези професии, това са традиция, веки микроби и продължава. И благодарение на неговите усилия успяхме да запазим и до ден днешен тези цветове. И сега с една по-красива снимка, направена от един известен италиански фотограф, който така направи услуга, да ме направи, защото нямам дистанция. Просто ако тук се намира тези камъни, от тук не може всичко да се снима. С тези специален апарат, да виждате колко добре се запази и до сега цветовете. И постепенно от тук почваме да разбираме за кой става дума. Това са жреци, с съпругата, с децата, с момчетата тук, 6 момчета, 2 момичета и тук са представени младите. Вижте как са прекрасни, с дълги коси жената, той е идеални мускули, всичко е идеално. От друга страна, вижте как малко коренче, нали, както кажа, 40-те години, не е вече са обрязани косите, нали, просто той се представи в началото на живота, когато още няма възможност да построи тази гробница. Когато сме млади, нямаме пари. Много късно имаме тези възможности. Но вече той си представя, защото за други животи иска така да изглежда. Нали? А пък както виждате, тук са добавени дечица, нови. Едно момче, второ момиче, трето момче, друго момиче. Живота продължава. Нали? И всичко това е изписано. И този жрец, нали, се намира на това място. И първият въпрос, защо е тук? Защо не е до него да се върна, като споменава на няколко места? Може би, имаме съвсем друг въпрос, може би служи друг фараон, за друг фараон. Това е интересно. Защо има толкова хора на това място? И ние продължаваме да изучаваме, нали, няма да влизам в много детайли, но вижте, това е директор на времето, той е епиграфист. Веднага на место, още като се открият текстовете, се пише. Защото, знаете, може би утре, други ден да изчезне това право. Тази снимка е правена 5-6 години след това писане. С тази снимка по компютър мога всичко да направя. Обаче няма време. Застои веднага на место, той веднага прави снимки, разбира се, не са най-хубаво да кажа. Тук трябва специален фотограф, специална апаратура, да направят такива качествени снимки. Аз нашите снимки да ги правим с малкото апаратче, все липсва една хубава снимка. След това липсва, това не е хубаво да направя тук ъгъл и се вижда детайла. То всичко е в детайла. Трябва да ви кажа, този известен египтолог има тук две-три думи, когато той като може да ги разбере, кой друг се държи. Той е най-добри. Значи имаме с такъв обикновен надпис, имаме проблема за египетски език. От тук почва. Не само имена. Ние имаме имена на момичета, които не съществуват в египетската корпуси. За първ път имаме имена на момичета, на момчета, за първ път излизат тези хора от неизвестно. Нямам сравнение с тези имена. И зато е толкова важно веднага всичко да се регистрира и да се проучват и после публикация, разбира се, статии или книги и по-нататък. Ето как сега в момента, ако дойдете на посещение, ако се кара, така изглежда. Тук ви давам детайл на Хао, ето тук му името, Хао или Хао Нефер. Вижте, той като терминар, така за Хао, което е дума, която означава този, който отваря. Това е една много интересна дума, думата Ха.
Отваря се нещо. Може би оттам и до думата хая, или както на латински е така, и може би оттам да се отваря са говор. Като е малък, като е по-малък, като е по-млад, така този, който отваря, а като вече по-възрастен се казва хао нефе. Значи, този, който отваря е перфектен. С възрастта става опечен и перфектен. Това е думата нефер, като думата нефертит. Значи, означава красотата престига. Той казвам, че е чужденка. Това е известна царица. Нефер е перфектно, красиво, идеално. Всичко с нефер обобща. Всичко, което искам да правя, да бъде нефер. И зато и като по-нататък, като поостарява с възрастта си, се казва перфектния хаос. И естествено, ние реставрирахме доста, трябва да ви кажа, че тук има страхотна работа. Тези камъни ги намерихме на место, институт, както се казва, обаче имаше много камъни, бяха размърдани, въпреки си на място. И също имаше проникване на някакви тести, на вода. Зато и трябваше да копаем всичко, което е върху гробницата, да намерим в самата планина фуги, от които вали идва дъжда. Точно тук се вижда даже как е проникнало. И всички тези камъни до тук трябваше да ги махнем, да стабилизираме планината и да ги върнем. Видите го виждате това. Много публикация. Аз се покажа какво сме направили. Не сме го намерили сме го така, обаче сега, защото е така, отзад трябва да кажа и на релци. Има метал, неоксидиран метал, всички камъни са хванати. Защото на времето то тежи върху това, тежи върху това. И ние правим след това реставрацията по това нещо. То тежи. Зато и на времето да сложим камък до камък и е достатъчно било, ние тези камъни сме хванали с неоксидирани метал, да не могат. Ако нещо тежи, да не може да се излезе това. Значи има много голяма работа, докато се свърши тази реставрация. Като моята политика не е само да намерим неща. Като открих нещо, което било дете. Няма да го оставим на улицата, трябва да го храним, трябва да го зарадваме, трябва да го обичаме, да го изучаваме. Същото нещо. Една мумия, един жрец, и това трябва да правим. Плюс това, много често се задава въпрос, вие сте слизате в гробници, проклятието на фараона, на жреца. Съгласен съм. Ако ние отиваме и грабим. А пък нашата политика е точно обратно. Не само, че ни грабим, реставрираме. И този жрец, който е живял преди 43 века, в момента го споменавам името. Този жрец, който се е надявал евентуално да възкръсне. Това не е фараон. Фараона няма проблем. Фараона си на слънцето, той си автоматично възкръсва и се качва на нивето. Но и той се надява, защото работи за фараони. Нищо така. Като работи за президента, имаме хубава места. Имаме кола, имаме професия, нали? Всеки се надява като е големия човек, големия шеф и ние да получим нещо. Това е същата психология. Така че и той се надява да възкръсне и съвърши нивето. И погледнете, след 43 века ние му споменава името. Говорим за него, говорим за жена му, говорим за децата му, говорим за момчетата, умишката. Това е възкръсна. Смятам, че някой ще спомене нашия президент, или да кажем Обама, или 6 и 15-та година. Никой няма да ги споменава. А тези хора не ги споменаваме в момента. Затова, когато, особено във Франция, като съм давал лекции, винаги има някой оригинал, много често жена, неизвестна възраст, исти, как казват, Том Рейдърс, как ще е на български? Служители на гробница. Да, казва, не. Аз се надявам този човек да не ми помогне на другия свят, защото ние се надяваме всички неща. И той естествено сега ще го върди. И погледнете, всеки път трябва да ви кажа колко трябва да кажа, защото не съм влиза директно в тази гробница, ние минаваме това като лабиринт. Колко пък е за човек винаги са възхищавали, защото като на директно, сега снимка в студентите, на това место, това хваща. И това има и текстове тук, ето точно този текст, той ни говори директно. Представя се, каза, че Озирис го обича. Озирис, това е божеството, което, даже аз ще го върна малко, да го видим по-хубаво. Ето този текст. Този текст е много важен този текст. Това е обращение към живите. Той беше слаган на небето, този, който блести, който е в светлината. Така се нарича, хубаво и тук се нарича. Това е жреца, който вече се слага със слънцето, със светлината.
Той не е на тъмното долу. И не се обръща към нас. Първо се представя като кой що е. Там е високата картичка. Казва, Анубис му обича първо. Анубис му обича, това е тучето. Това е божеството, което прави мумите. Мумите няма живот. Защото в египетската цивилизация, те на нас ни казват, дали сме християни, остави си тялото, душата ще се течи на рая, или евентуално на рая, или на ада, не знам как е, не е необходимо тялото. Египтяните имат материалистична религия. Трябва тяло. Защото те ни казват, този е умрял. Те казват, дъха му излезе. Да, обаче, за да възкръсне, трябва да му влезе пак някъде в тяло. От тази мумификация. Без мумия няма живот на други свят. Зато и трябва да казва, че Озирис го е избрал, даже то думата е обича, още го е избрал. После Анубис първо, после Озирис. Озирис, който е божеството на другия свят. Той трябва да го пусне от другия свят, от тъмното. Да отиде към Ра на небето. После казва, тук споменава, фараона му обича. Фараона, който е техния Бог. Техния за народа става, за хората. Фараона. И кажи му, къде търси? Виртуално фараон. Много е фараон. И това за нас е голям проблем. Толкова е ясно за тях, за който фараон става, че дори не е необходимо да го споменава. Ще ви дам един пример за сега. Аз съм френски полник, български полник. Сега, пише тук някъде, че Франсуа Оланд е президент на Франция и че Клевен е президент на България. И пише, много казва, не го споменава. Вие го знаете. Като каже президента, всеки знае за какво става дума. Не слушате това за тях. Всичко е спознавал, за като каже фараона. Техния Бог, всеки знае за какво става дума. Да, обаче 4 години не знаем. И зато и, за съжаление, не е достатъчно. После, естествено, второто е първо божествата, после дарението. Безсиядни, безпийни. Няма живот на другия свят. Сегашния свят. Не е нещо психиделично в другия свят. Трябва да се яде, трябва да се пи. Зато и тази гробница да се носят дарение в тази гробница. И той го спомена много ясно. Даже му казва, всичко, което е в ръцете ви, ми принадлежи, защото ти си гледа, който е гробница. Аз се казвам някой, защото фотоапарат, всичко остава. И зависи от групата. Ако са по-симпатични, ако са малко сложни, няма да споменавам. И след това се представя вече като жрец. Каза, аз съм и тук вече. Преди да стане жрец, говори за фамилията. Каза, баща ми ме обича. Майка ми има сияй, благотвори. Да, точно. Децата ме обичат. Той е най-добрият човек. Няма проблеми. После, професията му. Аз съм отличен жрец, който си знае формулите. Представя се. Който не само знае формулите, знае всичката магия. Говоря за магия, за възкръсването. И който знае всичката магия, която ще му помогне, който ще го освети в този микропол. Това е много интересно. Той споменава за микропол. Значи това не е клинична гробница. Има много такива. И ние работим много малка част. Но това ми дава една страхотна перспектива. И чак сега започва да споменава. Ако някой дойде тук, вземе камък или кирпич от тази гробница, той ще бъде представен на съдиите, на прокурорите, на Озирис, които ще го съдат и няма да го стърсне. Ще бъде наказан. Кажем, цяло се ще бъде набит по задник. Точно така споменава. Защото живите дни, които четем този текст, защото той се обръща към нас не е страх от тези, които са горе, които светът, които са вече възкръснат. И от това обращение към живите идва известното проклятие на храма. Фараоните те никога няма да пишат ако някой влезе. Това е много високо ниво. Няма да се занимава с кой ще бъде, кой няма да влезе. Той се качва на нивето. От тези много такива текстове, даже някои път са много по-сложни, много по-жестоки са. Някои тези гробница ще бъде цялото поколение, 5 поколения мъжете ще бъдат кастрирани, жени ще бъдат изнасилени и всичко става за фамилия. Цялата фамилия ще бъде неизвестна. Затова това е много важно. И естествено тези текстове ни дават също много интересни думи няма, които ги познаваме на всички места. Да продължи сега с нашия жрец, той вече ще го постави постепенно, ще отидем да видим съседа му, намира се на 2 метра, който пък няма тази възможност да прави. Тази даже малко по-ранна, може би около 50 години преди него,
вече се е правила гробница, много по-обикновена, но за разлика той има доста статуетки на него. Вижте как жреца, защото няма възможност да прави много релефи за него, няма и местото може би, но има възможност да се представи като функционер. Каква му е работата? Работата му е жрец, тук го пише, тук пише му името, хункотеп, както тя може да се запомни. Това е жрец, който казва формули. И като сложи така ръцете, казва една формула. Като сложи така ръцете, казва друга формула. Като сега казва трета формула. Като седна казва четвърта формула. И това е фактически функционер в работа. А пък това са, намерихте ги тези две момичета, жени, в погребението за един мъж. Естествено, в другия свят, ако сложите две статуетки, те ще възкръснат, нали? Това ще се слугини в другия свят. Директно бяха върху тялото. Всеки си мечтае. Много рядко да не е такива много безопасни. Отвънка, до сега ви показах, тези жреци са от 23 век при новата ера, при 4300 години. И изведнъж отвънка до тези структури. Имаме и други, сега няма всички да ви показвам, това са има около 8 такива фасади с надпис. Но отвън има много по-различни неща, които са много по-късно смисъл. 2 века след това, от 21 век, при новата ера. И виждате колко са директно под саркофагите от късната епоха, от 3 век. Напълно за това са запазени и тези структури са по-различни, много по-малички. И сме в епоха 21 век при новата ера, когато вече има революции. Тогава разрушават пирамидите. Тогава има и текстове, които казват всичко наобратно. Богати станаха бедни, бедни станаха богати. Вижте от хубави фамилии станаха, отидаха на улицата. А пък тези улици станаха от хубави фамилии. Всичко е наопаки. Зато и говорим за революция в тази епоха и се вижда в самата архитектура, но тази епоха 21 век при новата ера, значи 2100, 2000 при новата ера е много малко известна. Нямаме фараони от тази епоха. И ние изведнъж излиза, че имаме цял некропол от тази епоха. Вижте колко по-просто е. Една структурата от кирпич, закръглена, трапеза за даренията, една стела и малко да представим жреца 3 пъти с функциите му. А тук пък, за съжаление всички тези гробни точно са копани. Тоест не мога да кажа кой има долу. Още съм ги копал, то не може всичко да се копае. В тази шахта, в началото, са сложени като кирпич съдове за бира. Явно той ги взел от някъде. Това са поне 50 съда. Той ги не виждаме, че те не са така напред, пък и колко продължава на долу и като знаем. Но той ги е взел от тези гробници. Значи той се два века след това, нещата са много по-различни. Ние да си позволява сега да взема даренията от тези жеси, дето ги бяхте, с хубавите цветове, защото не намерихме много неща. Стената си е на место, а пред стената нищо не намерихме. Много малко неща. Намерихме, но щупите неща. Ето къде са, може би. Това да мен се бъдеш, аз имам едно на ум, може би тук ще намерим най-голямата информация за изчезване фараони, там който го търси. И сега представете си този, който погрема долу всички тези бирни съдови, отворени надолу, значи идеята е, че ще получава вечно тази тежност да бъде закачена нивето. Както си града, всеки си представя. И това, което е проблематично тук, че имаме гробници, те се горе вече ги оставаме, те се срамуват, вижте каква е разликата в духовността, тук от 23 век, а пък тук от 21 век. Има единствено нещо, единствено 22 век. Тоест, като погледнем сега плана на това място, което копаем, защото той е около 50 на 50 метра, имаме късната епоха с синдерка, и тя продължава нататък навсякъде. Имаме от 6 настена от първата половина, 23 век с зелено, и от 21 век се насняват или вътре, или отвънка. Естествено, този некропол продължава явно тук някъде, не мога да кажа колко голям е, от 21 век. Ами къде е 22 век? Или ще интерпретираме, че тези жреци са дошли в 23 век, в продължение на 100 години, може би, след това има изоставяне на некропола в продължение на 1 век, 2 века, и 1 век и половина, и след това идват другите и пак се настаняват и тогава почва да ограбват гробницата. Или нещо друго, или в продължение. И защо тази година, сега като правим интерпретация, трябва да знаем къде сме, как да интерпретираме. Виждате, че ни тези две гробници, които са доста лежни тук, тази е тук,
и тази тук. И мечтата ми беше да бъдат от 22 век. Зато и лекция се казва две нови гробници от 22 век. И като си мечтая човек, някакъв се става. Случва се. И зато и за първ път тази година имахме възможност и разрешение. Всичко става с разрешение. Специална точка, това в тази шахта. Не питат колко метра, защото никой не знае на колко метра ще слезе, но трябва да пише, че ще в тази шахта. Нали? И затова тази година беше на януари месец, останахме слизане в тази шахта. Ето, преди да слезем в шахтата, почнахме вече да слизаме, почнахме да намираме скелети напълно запазени. Първа информация. Тези скелети са от 5-6 век, може би 4 век при новата ера, от тогава никой не е слизал. Защото ако някой е слезал от тогава, той нямаше да има скелет, нямаше да е на место. Това е доказателство, че това, което е отдолу, не е посетено. Поне от 25 век. То не е само един, те са няколко. Под него слизаме по-надолу. То не е 1, не 2 метра, ето това е плана на самата гробница в тази шахта. Това са 6 метра. И като след на 6 метра, между другото, трябва да ви кажа, че имах ми късмета, че имаше и екип, френската телевизия, снимаха всичко. За кой? Да. Тоест, те като почнаха да снимат от началото, от тук, какво ще намериш вътре? Това също да не извинявай, къде е той всичко трябва да се обясни, защото снимате плащат доста около 2000 евро на ден струва за египетската администрация. И какво ще дадеш сега? Дали ще продължаваме да снимаме и да си ходим? И аз му викам, тя да знам какво ще бъде. Надявам се до 22 век и надявам се да бъдат едни гробници, които бяха намерени 1924-29 година швейцарски археолог, недалеко, около 2 км, намирал гробници с много цветове. За съжаление, този археолог ги публикува с черно-бели снимки, детни снимки, само рисунки. И като бях студент на времето, гледах тази книга и можеш да сложиш една цветна снимка. Вижте тук, че времето, тук си зелено. И беше всякаква мечта. Трябва да бъдем 83-4 година. Ще остава някакви такова за отзад. И аз така викам да изкарах и аз сега трябва да му съм изкарах. Аз имам тук къщи. И им показвам, тигато бях на кафе, ето това ще намеря. И да ми разправя за това. И естествено, това беше за тях страхотно. Не може да се представите как са скачали. Като почнем да седим надолу, то е много трудно, защото трябва да се пак. Трябва да например работника. Аз съм там, операторът е там, той да прави спина е там, той да задава въпроси е там. Въпреки че 1 метър на 1 метър, 1 метър и половина не е много. И слизаме по-надолу, ето, 6 метра слизаме и намерим за 6 метра на стане. В началото беше първо нещо, което беше напълно затворени, даже счупни камъни, тегли. Има тишина. Това чекъл, дето с времето събрал. Самата планина е паднала тук. Беше тук, отгоре се това не е, че е дупка, но самата планина се срутила. И тежи, и е счупно всичко. И даже, за съжаление, намерим черепа на жреца, който веднага от тези иероглифи, знаем го името, казва са саби. И този тип гробници са точно копия на тези, които беше намерил той швейцарец, обаче на 3 км по-на юг. Какво правят тези хора на това място? И са точно от 22 век. Значи, дето не липсваше епохата, се запълва с тези гробници. След като има една ще има и друг. Няма да е единствен случай. По тази се показва, че до микробна, който сме, продължение на 3 века има жици. Няма изоставяне на место. И естествено, това трябваше да става много бързо, дойдеха министри, това на полицайите, всичко дока да идва, но не веднага трябваше да дойде да какво има вътре. Гробницата рече е ограбена на времето. Още не. Това е другата неща, един ден да намерим една напълно запазена гробница. Така че няма опасност да имаме такива, как да кажем, временно спори, бактерии, те се заменят. Веки веков вече ограбена, посетена и като почистихме тук. Въпреки,
че намерихме и много неща, сега ще покажа какво намерихме, малко предмети, но за радост, на самите стени всичко е написано каквото е имало. Тоест знаем вече какво е имало. Ето всичко опис, да, защото той с тези неща, те са магически текстове. Ако ги произнесе, те ще станат истински. Защото не всеки има право да познава иероглифите. Това е секретен надпис. Ако знам, аз иероглифите пише на фараона и го изтрият, достатъчно няма какво да трябва фараона. Това е достатъчно да бъде изчезнат в историята. Затова тези текстове, тези символи за жито, за теченик, за други неща са. Тук даже имахме, ето съм делби за олеите, които са много важни, 7 масла, които без тях няма мистерство. И те са даже ние от Египет. После ще говоря за тях малко повече, ще как са представени с имената, всичко е с името и с бройка. А тук са месата. Вляво са месата, птичките, млякото, всичките храни, тук са олеи и то е стереотипно. Пък да се обобщи, ето тук има всичката листа. Написано даже. Колко от това, колко от това, да ви кажа какво означава точно това дарение, не го знам. Аз мога да го произнеса, но точно какво е, какъв тип месо, какъв тип хуйка или дъска. Трудно е. Има хора, които се занимават само с това. От друга гледна точка, точно тук има една врата, която ще му позволи магически да се качи нагоре, на 6-метра връчина. И това беше затворено. Той през тази, както казваме, лъжлива врата, на английски се казва лъжлива врата, през нея той ще може да се качи горе-долу и евентуално да отиде по-нагоре към небето. Това са предмети, само това намерих. Значи остатъци от предмети, ще има и корабчета, на който да можеш да пътуват други на милно небето, има дарения. Това са точно тези, това са затворени съдове с бира. Мънички. Те са символични, но нали прилагат. Защо не се става истински. То малко Аладин и как беше вълшебна лампа и се получава ягнето. Те истории са си подобни там в този район. А пък значи това от камък, нарисуван камък, много добре се запазни. Представете си, това са само капачките, а то като отдолу. Ето една капачка, 2 капачки, 3 капачки, обаче съда отдолу няма. 3 корабчета, 2 съдчета, а тук може би това са шишата. Голям дискусия с моите колеги, защото те викат, че това било фурно. Сега, на мен гледат шишата. Това може би това казахме на цигите. Видите шишата, това не... Аз гледам тук като един ги гледам като един на планина, където после бъде шишата. Но такива неща нямам. Това е интересно, хубава шишата. И може да бъде някакво дарение, някакви експедиции. Сега въпрос. След това, връщам се, сега постигаме точно тук долу. Сега обаче ще отидем нещо много голямо. Вижте как изгледаше. Казваме М55. Естествено трябва да давам номера на всичко. Аз мога да кажа вляво това, вдясно това. След като искате разрешение, аз казах тази година разкопка, реставрация, протекция на М55. Въпреки че беше, така не се виждаше нищо. Това е повърхността и това е повърхността. И нямаше никакъв М55. Обаче пописах. Даже моя архитект, топограф, миналата година, като правихме плановете, и към вас по-добра штрихиране, не права линия, ами как ска, пунктир. Защото ако сложим права линия, това означава, че съществува. Ако сложим пунктир, това означава, че може да съществува. Ние сложим пунктир, около 5 на 5 метра нещо такова, с минимално мислено. Това може да е, че е 12 на 12,05 М55, най-голямата сграда, това са 144 квадратни метра. Това са по египетски точно 23 лакта. Те не мерят на метри, естествено. Вижте на английски инчове, както имаше в теории. Мерят на лакът, и това фаронски лакът, но лакът не е много голям, това е 52 см и 4 см. 52,5 горе-долу. И тази е точно 23 лакта. Тук и тук. И квадратно. Сега запазва само по метър и половина. А вътре, като почнем да копаем, почне да дадем шахти.
една, 2, 3, 4, 5, 26. Няма мисъл. И какво да правим? Как да разберем епохата? Сега това го разбрахме вече. Една шапка слезахме, епохата е ясна. А тук тогава това е. Естествено, моя избор беше най-простият, най-голям. Защото имаме и телевизията, защото те естествено пак като намериха вече натискат, отидеха, бяха директорка, поканяха на един китайски ресторант, затова айде още. Трябва да изпълнявам. Плюс това, моето решение беше от 31 януари 2015, като открихме това остана на края на февруари, значи продължите за един месец. До 28 февруари намерихме това. Обаче това и трябва, няма никакво разрешение. Даже оправих 15 дена без разрешение. С такова устно решение. Това, ако намерихме, почваме да седим на първи на края на февруари, като слезем. Значи ето това е шахтата, около 1 метър и от 2 на 2 метра надолу. И първото нещо, горе на височината, пак същата история. Скелети, 2-3 и една амфора, която е от Птолемейско време, от 2-3 век преди новата ера и вътре погребен на дете. Между той е преизползван, значи още по-късно. Амфората е от Птолемейско време, може би към първи век. Сега вече тук специалисти по керамика ще са и антрополози, които занимават с стената и метално, може да термин метал с активен въглерод. И намерихме така, ето тази шахта, която седи 1967. Трябва да им добравя всичко. Слизаме надолу и преди да слезем намерим тези неща, намерим този скелет в самата шахта. Този скелет напълно запазва да намерим точно тук. Значи той фактически блокира. Никой не е съгласен от скелет. Това са 206 елемента един скелет. Всичко си е на место. Погребение в твърд слой и това дава идеята, че долу ще бъде също интересно. Постепенно да слизаме в шахтата, която вече с кирпич, обаче след известно време намерихме, което казах Гебел, която е самата планина. И се продължава планината. И по сравнение с по-предната гробница слизаме 1, 2, 3, на 6 метра горе от тук няма нищо. Айде с 6 метра, айде още 2 метра. След 12 метра това е най-дълбоката шахта. И то с слизането шахта става все по-малка и по-малка. Слизаме, чак там намираме, деца още малко ще излезе тогава, както да е, и чак там намираме стая. И вътре, ето стаята, първото нещо, което видяхме, виждате ли, пълно с пясък и пак същите неща още да излизат. Написани, напълно западни, знам още да е напълно западни. Това е първото нещо на 1 март, тази година. Врата, която беше затворена с това камъка. И вътре. Още по-силно. Малко по-обрат, това са 3 метра. 3 метра. Той е като саркофаг нарисува. 3 метра дълбочина, около 1,30 метра височина, т.е. имаме снимка. Дава и мащаб, защото някой се представи тук, че е много високо. 1,30, значи постоянно в така. Добре, че на тавана нямаше рисунки, защото неща да се разкрият. И тук сме около пак 1,30 метра ширина. И същите неща, той пък има даже 2, 3 даже врати за излизане на другия свят. Това, което е най-интересното, споменава един от текстовете, той се казва Анхти, което означава аз живея. И в същото време споменава името на фараона Пепи, който е този швейцарец, дето го намери на времето, същия това. Споменава епохата, от която той пак 22 век, който не мисля. Значи датировката е много сигурна със сравнение. Също местата са наляво и надясно се намират другите дяловите за даренията, с олеи. Тук също споменава, че има обръбици. То не е една, но са 20 обръбици с златни обръбици. Защото също тук беше посетено. Тук за разлика от другата гробница, намерихме доста неща. Намерихме тялото почти на място. Това е черепа, тялото, даже ръката му, лявото ръка беше напълно запазена. Знаете, с времето костите се отделят много, а това бяха още на место. Значи селото место беше запазено. Беше салдин, което се модифицира натурално. Тези хора нямат такива модификации като царете. Ако другата ръка беше противната, представете си как било. Някой му е дръпнал ръката, още като е било като мумия,
да му вземе обърниците, че така стъркат обърниците, изкарва ги и така остава. Те ще го завъртяват малко. И така го намери. Сега представете си моята антроположка, тук на два крака, тук камерамана снима, аз и аз искам да погледам нещо, инспектор той иска да гледа, какво ще намери, нали всичко трябва да става номер, да и така пък и тя никога не вярва, нали аз не вярвам. Защото те си го гледат, защото е нещо в джобчето. Пък някакъв се намери такива неща. И много керамика намерихме. И разбираме, че фактически гробницата е била ограбена на времето, но въпреки всичко е била реставрирана. Че някой е отишъл и е сложил, малко е оправил нещата, наредил е най-важните елементи и пак се тръгне, тогава вече затворена гробница. Ние трябва малко полицейска работа. Трябва да видим кой е разрушителът, кой е реставратора, нали? Това е най-трудното. Нали? Но не можем да кажем, че гробницата е само ограбна и изоставена. Има реставрация. Даже е било запечатано. Аз зато изначалото намерихме камъни запечатано, се видиш, ще видите напълно запазено. За съжаление не. И след това един от очакваните проблеми, които намерихме, тази таблетка. Това е таблетката, която споменава 7-те олеи. И той ще ви прочета просто така набързо. Това са една обща формула, вокални дарения, в смисъл тези, които се произнасят. И представете си, жец казва, дарява на Анхти, този, който живее, това и това. И всичко това се обобщава с вокални дарения, между другото с 3 предмета, един хляб, една бира и един друг хляб. Два такива хляб и една бира. Това е дарение. Тук е името на жеца, Анхти. Обаче той споменава и това е изключително. Споменава за къщата на вечността на този, който казва формула, който е скрипт, който е писар на други жреци, който получава като рента дарение и името му е тук. За първ път споменаваме, че тези гробници, които ние ги наричаме, не са само гробници, ами са къщи на вечността. Те така ги наричат. Ние ги наричаме маската и гробница, кирпичи, не знам какво, обаче да не използваме египетското име, всичко е къща на вечността. Защото той се смъртна, жеца, той ще разкръсне, неговите синове, дъщери и фамилията трябва да носят тежко дарение. А тази таблетка е най-важната, защото без тези олеи няма да се кръсне. Олеи дори не ги знаем, не ги разбираме, знаем само тези двата последните, за които пише, че са от първо качество. Това е главата един лъв, това са два хляба, както и да е. Първо качество. Аш. Така се произнася. Аш е кедър. От Ливан. Значи, те трябва да отидат до Ливан, да вземат дърво и оттам да правят някакво олио, което не знаем как да правят. И то от първо качество. Значи, има няколко качества такива олио. А този се казва първо качество от Чехино, което пък е Либия. Сега е територията. Може би е Зехтин. Зехтин има първо качество, второ качество на студено, на топло, на какво, или някакво качество. Това е много интересно. Може би от кедър дървото олей, масло и от зехтин. Тези не ги знаем. Могат да ги пронеса. Обаче знаем какво означава, къде са точно. Сега, такива таблетки, без наименованието на къщата на вечността, имаме много. Всеки го взема някакво такива. Намират се често на разстоки, които са запазени. И до сега смятахме, че в тези дупчици, в тези ямишки, слагаме капки от всеки олей. Всички са го писали, аз съм написал така правя статии, като става до нещо, обаче че не е така. И от тази година можем да кажем, че не капчето, ами в други съчета, така също от алабастър, има съчета специални, които отговарят на всеки тип олей. И тези съчета сега не бяхме ги намерили. И сега имаме късмета да намерим не само таблетката, но и същата, в които са намерени било сложено този и това масло. Сега има техники. Съществува, даже се свързват с идва във Франция и на други места, които могат да с много малко остатъци да се намерят какви елементи вътре. Да, обаче ги
компетентно вътре да тази работа, ще бъде сериозно. Но имам контакт, знам кой може да го направи, дали във всяко случай какво може да се намери като остатък. И по този начин ще можем да разберем какви са тези. Има някакъв страхотен шанс да разберем, ето това ще го бъде Хегенул, получава Хегенул. Знам. Сефеч. Хегенул. Това тук. Ако имате идея. Друго нещо, което нещо, което много рядко се намира. Всички това са малки предмети, преди сантиметра. Това пък, въпреки че е толкова малко, от словно въпрос, е известният нож ПСШК. Ай сега, забрехте това фаронско види. Ножът, с който се отваря устата. Не го разправях, че дъхът на време излиза, както тогава казваме, че е умрял някой, а за да възкръсне, как ще влезе? Някой трябва да отвори устата. Ето това. Въпреки че е много. Ето, като се помислиш, не голямо. Ето, като намерим истински. Нали? Около... Този нож има няколко съчета, които са заедно. Това е от кристал. Това е от шист. Един такъв тъмен детски шист. Това е от алабастър. Също има ножчи от мед, който е малко по-голямо. Това е само част от това ножче, може би няколко две-три, но също помага да отваряме уста. Това е без такъв нож няма да се представи. Виждате, без олеите, без маслата, без това, няма да се представи. Които са толкова важни. И затова са чута как са ги намерили. Може би в реставрация са го хвърнали. Или са били... защото трябва да кажа, че тази трапеза, малка табличка, е намерили точно на вратата. Беше положено. Има нещо. И след това също са ги намерили около тялото. И по този начин, вече се разбира в много детайли, сега това нещо ще го публикуваме, може би на май, февруари. Тези последни открития, така и нареках сегашната лекция. Тези са последните открития, много малко хора са ги виждали. На интернет са ставили само флипки, те са сложени само тези двете с тези стаи. Това ще намерите на интернет, но тези елементи няма да намерите. И сега въпрос е на този некропол, който хвали точно тук са намерили. Намерихме вече от 3 века. Айде да оставим тези най-късните епоха, те си идват за стотици, може би. От 2300 до 2000 година има хора, които идват тук. Жреци. Ако погледнем другите пирамиди много, ето това е пирамида пак от това 2300, това е малко след това 2250. Около пирамидите има гробници. Те, между другото, не са въобще копани. Да се виждат, не са копани. Тук ми казваше моя шеф на работници, Милал Копай, тук има гробници. Знаем, че има гробници. Всеки го вижда това. И около фараона винаги има гробници. Ако вземем обратно, ние имаме гробници на жреци. А къде е фараон? Значи, може би тези жреци, защото са тук, вижте сега след друго плато. Тук си има един фараон, тук е друг, тук е трети, тук са четвърти, пети, тук няма фараон. Това място... А пък липсват им доста фараон. Тази епоха има 18 фараон. Между 2300 века, при новата ера, имаме 18 фараон. Да понамерим години. Това е идеята. Това беше началната идея. Да, обаче като почте разтопи, може да кажа, че съм когато защото те са фараон. То, чакъл и бяха вече остатък гледа, че зато и в началото нямаше проблем да го бача, но казах, не, осъди го. Той даже някой казаха цяла сакара ще изкара пясъка. Зато и не съм точно с сакара, няма такава идея, защото иначе ще прилича много внимателно. Сега вече ще сложи двата крака на това място. Имаме жреците, имаме епохите, за което вие всички не го появи, къде се казва Евала. И вече сме имаме достатъчни елементи да намерим фараон. Фараон ние почти сме намерили. Но къде ще е точно? Който търсим това. В тази гробница сега, пак ще го върна. Ето това е на пирамида на фараон, 6 династия. Пирамидата е виждат ли, тук също се вижда, това обаче това фараон е трудно 50 години. Той е трудно 35-40 години, т.е. не 20 години. А какво ще говорим за фараон, който трудно 2 години? Какво ще построи пирамида? Няма време.
неща, които се строят, са погребалните стаи. Там той да погреба. Това са погребалните стаи. Този фараон, който го видяхте. И тези неща са около 10 метра под пирамидата. Става дума за пода. Значи имаме много неща да намерим, дори да нямаме пирамида отпор. Защото на този некропол, тук пирамида няма. Ето, не ги вижда тук. То ако имаше нещо така, като хълмче, ще ми да е копално, но с други души, защото ще чакаме на целта да това. И това е най-интересната идея, защото няма нищо видимо. Може би фараона, ако не е царувал много време, търся в момента фараона, който хромически е бащата на този фараон. И това може би е тук. Зато и жреците, които са тук, които живеят по време на този фараон, не са погребани около техния си фараон, ами отиват по-нататък, по-друго място. Може да служат и на един, на два, на три, на четири фараон. Защо не? И такава е идеята, че при жреци от тази епоха 6 династия може да са около фараон, който до сега не е известен. Имаме името, но не знаем къде е. И не е царувало много време, зато и няма пирамида. Но тук има стаи. А в тези стаи, това, което най-ме интересува, следва текст. Форми, магически форми. В тази епоха, и от тогава започва, аз малко ще завърта колелото, от тук започва да скопите се набират тези пирамиди с текстове. Първо в тази пирамида, отгоре цити, този създател на Френски институт, който е Гастон Масперон, 1881 година, след като тези колеги германци първо откриват, естествено Франция няма да остави Германия да прави голямо откритие, отиват, те се стават краката и взимат тази разкопка и откриват тези текстове, които в началото, в най-ранния модел с сини. Защото това са текстове, които ще качат на фараона на небето. Това са най-важните религиозни тексти на света, най-старите. Много повече от Библията, много по-рано от всичко, което знаем. И тези формули са заказани, те са магически формули, не са записани. Обаче от едно известно време, около 2000 степенова тера почва да ги пишат самите пирамиди. Като може би фараона го е страх, че няма да му произведат тези формули. С тези формули той не може да се качи небето. Не може да възкръсне и се качи небето. Това е толкова важно да се съберем тези документи. Познаваме в момента около 6 пирамиди с такива надписи и потенциално ми още 17 с такива надписи. И идеята е на това место да намерим и вие сте слушати. Ето сега връщам се към моя некропол, ето копаем, имаме гробниците на фараоните, гробниците на жреците, тук. Това са дето видяхме последните. От по-късната епоха тези хора се връщат. Вижте как са наредени. 15 века след 6-та династия идват нарединци. Те не идват заради тези жреци. Тези жреци не са толкова важни. Идват заради някакъв фараон. Зато представят на стелата фараон, който бяга. Даже има и други елементи, които показват. И тези хора в 5 век преди новата ера идват, защото знаят, че има нещо много по-важно на това место. И те търсят прадедите, сакралното място. Затова е толкова важно да дойдат масово. И къде ще го търсим? Ами някъде тук. Това е разкопката. Някъде тук може би ще има стаята на гробницата, храма на фараона. Там, където работят жреците. Те не работят в тяхните гробници. Те работят в храма на фараона. Който съществува, може би. И за да го намерим, за да търсим, поне да имам някаква идея, сега мога да копая навсякъде 4-5 метра, пък и няма да има значение за това. Тук направим геофизика. Това са електромагнитни вълни. Един инструмент, който се прави в момента само в Чехия в момента. Много стар инструмент, не е нещо най-последната техника. Също с радар сме правили изследвания. Но тази техника е много интересна. Моля? Да, с него също правя. Обаче тази електромагнитна е най-ефикасна в тази среда, защото има много чехъл, много пясък и има... Да, защото радара зависи каква вълна му сложите. Той може да е на 20 метра, обаче зависи каква частота. Така. Трябва да улучим правилната частота. В това се слиза една туба от 3 метрова, вървят си и директно отиде на компютъра, т.е. какво става? Вълната слиза от едната част от туба и слиза от другата. Като отражение. Ако има само пясък, ще доста дълго време, докато се отрази. Това, което е червено и кафяво, няма нищо. Значи, като има нещо, се връща по-бързо. Да, може да е самата планета.
той става синьо или зелено. По тези, това са топлите цветове, но това са повече студените цветове. Ето ние нашата разтопка, ето къде е. Средата има проблем. Значи, тук ги виждаме, тук има резистенция. А пък тук, там, което очакваме, ето точно това нещо, са формирали нещо много специално. Те даже биофизиците от Френския университет Париж 6 ми казаха какво е това, защото аз нищо не казах. Съм ми казал въобще проблематика, каква е епоха. Оставяйки чисти, без влияние, или ще търсим фараон, това е епоха. Това всичките ми хипотези, нищо не съм ми казал. Те се намират без влияние. И ми показах точно тази слика. И даже ми показаха също на черно бяло, което още по-интересно е. Погледнете. Вижте какви правилета има. Те майките природи прави правилета. Планата не става с правилета. Тук имаме правилна структура. А тук има нещо още по-интересно, което може би има нещо по-квадратно. Не е свършено. Вижда се, че има тук има така. За да разберем какво е това нещо, аз отивам взимам една от термините, които да знаем. Бащата на фараон, който търсим, взимаме тази термина в снимка от хеликоптер, обръщаме тук до него, слагаме същите места и сравняваме. Погледнете зоните, които са абсолютно идентични. Храма, който е тук, е тази правоъгълна структура. Тук пирамидата може би е това. Това са аномалии. Сега, това е, което виждаме на геофизика. А обаче и археолозите, както винаги го казваме, археологията, майката на археологията е такива. Бащата на археологията дома не е. Не може с това да почна аз да казвам, че имам пирамида. Въпреки, че е доста сигурно. Защото трябва да се копай. И това вече е съвсем друг тип разкопка. Тук вече, вижте, цялото плато е 15 хектара. Ние сме открили, даже съм много увеличил. Около 1/3 от 1 хектар. Сега тук работим, а в пирамидата може би е някакво. Естествено, тук трябва да дадем съвсем друг начин на разкопка. Много повече хора, не са 30 души. Много по-голямо финансиране. И зато и в момента трябва да привършим нещата, които вече ги знаем, да има публикация, нещо като основа, което ще ме даде пък възможността в бъдеще, може би в близкото бъдеще, да почнем да копаем тук с нови разрешения, защото за египтяните това е нова разкопка. И аз се опитвам да я продължа, да копаем, защото вече сме на 5 метра от мястото, може да кажем 10 метра от това, което биофизиката показва. И се надявам в бъдеще да отидем малко по-назад, тук това е запад там, и да почнем вече да се занимаваме с по-сериозните неща. Да, обаче, и ще ми кажа, защо ни почнаваме когато първо не знаете, че представете си, че това плато е окупирано от фараон и около него може би жреци. После, ако по случайно бяхме почнали да правим пирамид, може ще бъде по-спектакулярно, може да бъде много неща, обаче от археологическа гледна точка е нула. Защо? Защото това е като една торта. Ще знам аз черешка на тортата, обаче не знам дали е тортата от шоколад, от какао, от ванилия, нищо не знам. Сега имаме едно парче, разрез си и стратиграфия, и нали, всички тези епохи, те се казват, не е необходимо да говорим 15 хектара. Въпреки, че веднъж една комисия във Франция, в Френския център по ЦРС, научното изследване, като директор, президент на комисията, колко време да изкопаете тази цялото плато. Вика, ви сериозно? Да. Вика, ако с поне 1000 работника работят, 500 години. Няма начин да се копае всичко. Това е невъзможно. Той трябва да се концентрираме, да разберем къде сме и чак тогава не се казва, ако сега да чуваме тази пирамида, аз не съм гол. Ние имаме много информация. И антропологически, и какво са боледували, какви са функциите, какви са даренията, как ги наричат ромци. Вижте, това са страхотна информация вече и тя сега може да сме готови да се атакуваме пирамидата. Иначе, ако почнем с пирамидата, не те ще хайде, другото край, трябва да бъдем с напред. Нищо няма да знаете. Както за съжаление,
там където започнах, това беше като урок с професор, с който работихме. Тук се работи от 1880 година с 300-400 работника и знаем само градината и знаем няколко царици сега. Това не е нещо специално, знаем, че фараона има 3, 4, 5, 6, 7 царици и конкубини. Това е нормално. Времето е много по-свободно. И това е фараон, но нищо не знаем за частните лица, нищо не знаем за керамиката, което е основно на антропология, да ви говорим. Но тези хора, които видяхме, тя има тела, може за тях много неща, има се специалисти, които ще ни кажат тези информации. Зато и аз сега малко се защитавам, че не сме да ви казваме още, но тази гледна точка, имаме вече много информация от археологическа гледна точка, защото трябва да ви кажа, че е много трудно да се прави истинска археология. Не се представяте, че всичко ни е позволено. Нали? Много полезно да се прави една дупка, да вземат предметите и да ставаме големите археологи. Но най-трудното е, защото археологията какво е аз? И ти го знаеш. Всяка сутрин се събудиш с идеята, че ние сме разрушители въпреки всичко. Разрушаваме слоевете, които ги намираме. Дори трябва да оставим на бъдещите поколения възможно колко се може повече информация. И затова надяваме се в бъдеще да продължим ето. И ще видим едно, иншаллах, арабски, да дадем интервю на природа. Благодаря.